Как сме? Май си 13 годишна. Че си 14 годишно момиче, дето си четете, си излизате, си говорите, нищо не може. Какво прави сега? Я излез в камена. Я излез. Излез. Момчета, какво искате се? Ела. Просто излез. Искаме да поговорим. Дето говорим се. Елади. Виж, я ти правим. Но защо го правиш? Добре, какво ще направя? Защо си Какво? 14 годишна секс? Малко се чу как искаш да вкараш в камиона. Казай, тръгвай. Качвай се. Да се качи да изпием кафето. Да. Абе, така става, бе. Ключовете са в ръката ти. Какъв е проблема да запалиш? Кога ти си тръгне с нея? Да. Аре, после след ще поговорим с теб, бе. Да. Ела, нищо няма да се случи. Просто излез вънка да си поговорим. Де бе, говорим си. Казвайте. Говорим си. Добре, Искаме отвънка да говорим с теб. Да, защото така... така не е много удобно. Да. Или ако искаш вътре да се качим. Искаме да седиш доброволно. Да, Знаеш какво? по принцип. Ама нещо забавно ли ти, бе? Говори си готов. Момчета, какво искате сега от мене? Какво Чакай, искаме? нещо забавно ли ти, бе? Казвам ти да слезеш долу. Хайде слез. Избре, или ще седиш да поговорим като хората, или на полицията. Чатове имаме, всичко имам. Добре. Прочети му чатовете. Ще му чатове? Прочети му чатовете на маняка. Прочета чатовете ли? Какво превозваме вътре? Сигурно други момиченца. Други момиченца ли има отзадени пълнолетни такива на 13 години? До момент. Значи, пишеш на момичето, не ми... Тя ти вика проблемите е, че са на 13 години. Ти пишеш не ми е проблем. Какво се търсиш тук? Някой батко да ти отвори ли? Това пита ли са 13 годишна? Да. Питали се. А вие Добре, защо го правите? 49 искате да отвори 14 годишна и не ви е проблем нейната възраст. Какво искаме, бе, човек? Какво Ти искаме? викаш, какво ще... това, тя пита какво ще правим, ти какво искаш, тя пише предложи ти секс от 13 годишна. Да. Ти жена нещо нямаш ли си? Смятай. Един момент, деца имаш ли? Имам. На колко години? За големи. На колко години? Големи са. Няма значение. Много добре, големи са. Добре, представи си, че жената и децата те разберат. Какво правим? Няма ли да има развод? Няма да е гадно на жената. Ще има сигурно. Добре, тогава защо не Ти ли сме... е малко... Просто да седим на пейката, да си поговорим като хората. Съм гледал. А като сте предполагали, защо сте останали да излезете с нея? Да. Качи се в канала. Ай, Грешката е искате... моя. А грешката е твоя. Грешката е твоя. А за как може да искате... Вие са 50 годишен пръч и вече искаш да я биш 13 годишна. Това не е ли малко срамно? Да няма. Не е ли малко срамно това нещо? Срамно е, момчета. Еми, Защо го прави? Ако сега жената се разбере, Прави сте. прави. То е ясно, че сме прави. Ако не сме прави, няма да го правим това. да. Прави сте така е. Добре, а защо вие се съгласихте да излезете? Той има още. Да. Да, моля да се изтрич поне профил. Добре, искаме да видим как ще Защото не... И повече да не се Не, занимавате не е с това. готино е, човек. Защото мога да ви кажа, всяко едно момче от тук има по 2-3 профила. И Просто искаме... ние са проми да фащаме такива като вас. До сега сме И- станали доста 10 по 48 часа в полицията. Имаме се вече Да. с хората с криминален отдел. Които... А не мисля, че искате да се занимавате с криминален отдел, да ви влачат. Да. Значи сега като се отида и го изприемам този профил, ако влеза вътре, имате ми номера, можете да... Искаш ли да ти кажа? Имаме още един. Само на това момиче ли си писал? Само на това ли Само му на учиш? фон ли си? Да. Със сигурен. Сигурен ли си? На мои 3 профила си писал още. На името Иванина 15. Отделно си писал на още момичета, които се казват Александър. Не този. Ти писал ли си, че си на 13? Той ми писа, аз съм му говорил даже. Ясно.
Не, значи... Може да съм писал. Не, Имам се сега и го изтръвам. Ако видите, че влезе добре, този профил, ще го изтриш сега пред нас. как аз Телефонът е тук. Ние разбираме, спокойно. Да, ние сме... В момента сме много добродушни. Я да видим. Как го триеш? Дай тук на камерката. Как да го изтрия? Един момент. Защо тук? Началото разбирам. Настройки на часне. Надявам Добре, се. надяваме се да сме се разбрали, защото виждате, нито с лошо тръгнахме, нито с нищо. Разбираме се. Виждаме, че си точен човек, не искаме да разбира жена ви, защото Да. понеже ще имате Що- проблеми с нея, с работата си. С семейството като цяло. Сега може ли аз да кажа две думички? Да. Виж сега, имаш най-скъпото нещо на света, това е семейство. Какво лишен си от нещо? Не съм. Добре, Фирмата си е моя. Аз Да, имам хубаво. още 3 буса. два Добре, кармана. фирмата си е твоя, добре. Замисли се, Да бе, Ти си- прави сте, момчета. какво ще ти даде на 13 годишни момиче повече? Осъзнавам го, прави сте. Добре, Не, слушай, то е примерно, ясно, че си го Тя осъзнава. 13 годишна може да вие да искате неща, тя се съгласи. Обаче едно 13 годишно момиче какво ще мисли? Плюс, вие като излизате с нея, имате ли си каква трава може да оставите на това момиче? Да. Така, да ви питам. Да бе, прави сте. Не, то е ясно, че сме прави. То е да, то ако не сме прави, нямаше да сме тук.